Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс, тук съм с Нико и с Скаймастера и ще играем някакви нови мисии. Преди да започнем с новите мисии, обаче искам да ви покажа тук в хангара на Нико какви бебета има. Знаете, че аз съм супер зле, когато става въпрос за някакви летателни апарати. А Нико, тия красавци откъде се намират? Купуват? А в случая ще трябва да изпълняваме мисии с самолет най-вероятно. Така ли ще? Купуват се, да. Може ли аз да не го карам? Може, може. И в случая сега това не са всички самолети. Както казах, има още около 4 самолета, мисля, че, които са в, как да кажа, в резерва, които се виждат, сега ще кажа точно колко са. Даже не 6, които са в резерва. Това са последните, които съм купил и затова са в хангара. Може би, не знам дали мога два хангара се купат. Ти с камерата, знаеш ли дали мога два хангара се взема? Не, аз не съм играл от това. Той не е по хангари. Не си от цъкъл, да, както и да. Добре, ми сега ще правим някакви мисийки. Аз разгледах тук самолетчетата, май. Които са подобни на те, които бяха с бункерите. И просто случая с самолети. И пак са някакви саплайове и продажби след това, нали, като направиш необходимото количество саплай. И сега ще пуснем случая някаква мисия, която ще е рандом. И ще саплайваме. Сега примерно сега ще видим какво ще саплайваме. Пускам... Благодаря за фолова Марти. Пускам Source, така... Chemicals. Айде, примерно това ще видим. Ще пренесем някакви хими. Някакви хими ще трябва да крадеме по-скоро. Аз ще крадеме хими. Да. Пусна ли ви на вас? Какво? Пусна ли ви мисията? Не. Ай, сега ми пусна, да. Кой ще пусна? Така, звъни ми някакъв ром. Да го вдигаме? Да. Той сам си дигнам, аз му за мисията. Аз му затворих. Трябваше да кажеш по-рано, че обяснява за мисия. Нещо, той не е много интересно това. Добре, всяко. Добре, значи трябва Маккензи Филд. Окей, обаче нещо няма самолети. Значи ще трябва суша да стигна до там или да си извикам някакъв чай да ви надали си. Моля ли да си трябва някаква ракета? Не, не, чакай сега ще. Сил Викъл... Еми, с някаква лимузинка мога да ви закарам там, ако искате. Не така. Закарай ни с някаква лимузина, бъд. Ако искате, може да. И с Стил да пътуваме, че я видя само къде ми остави колата. Russian Mafia. Тук е много сериозно, бе. Кото ти лиш си на турет? О, чакай, да, да се кача отгоре. Как да се кача отгоре? Влизи отпред, предната врата. А не, задната точно. Не. Да, и сега какво? То е средната врата. H, задържи H. Ооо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 о Hey, Майко. Дай да тръгваме! Че не издържам! Оп, чакай. Сам сме. Така, чакай. Ооо, нещо се случва. Съжалявам. Бам-бам. Ще ми се развъня телефон. Бам-бам. Ние май да бехме взели по-скоро някоя джипче, защото там пътя не е много качествено. Абе, давай с лимузината. Нали сме играчи? Да Стим и класа, много ясно. Сега всеки ще знае оффроуд с джип. Ние затова отиваме с лимузина на оффроуд. Ако взрива някакъв тир по пътя, проблем ще е. Да, щом ти е кеф. Щом ще те зарадва. Аз по принцип съм против тия взривявания, ама всякато ни се отдава възможност. Що да не се потръна? Да, малко да се потръна. Не ми да. Приятелю. Давай. Така, я тук малко. Оу, ми бърках от пътя. Карай, че може някъде може да се хвориш. Аз ще убия с всички по топа. Не, дай ще минем отдолу. Ето, уважаеми, уважаеми зрители, който стопи една чаша вина и вече не знае къде спира, тук иска да избие всички стото. Аз се качвам отгоре на картечницата на една чаша вина и не знам какво става. Да. Не се качвайте на картечницата. Ти сега нарочно, за да не избивам някакви хора, минаваш отдолу, а капа едно. Не, не, GPS така показва. Да бе, метап сега. А и аз по принцип не така, не съм по тия взривове, ама... Има някакви хора, които даже ми пишат:
човек... Не си агресивен човек. При мене аз играя игрите, за да смазвам и да мачкам. Ти даже спираш, за да не блъснеш някой. Какъв играч си ти? Да. Така че има всяка хора. Всеки си прави кефа както на него наготи. Няма ли да ви подгони полиция, пита Садаки, ами не, в случая сме на мисия, мисля, че котото мога да си стреля колко си иска. Мисия ли сме на баци? Да. Ние почти стигнахме. Да. Тук е някакво много елегантно, между другото. Минаваме тайно да. В някакво каньонче такова. Да, тук е това каньонче, последния хейст тук се прави и тук бягаме с лодка. Това за банката. Ясно. Pacific Standard. Ти тоя хейст направи ли го? Не, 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 ние... Ние по едно време правихте хейст. Ние по едно време правихме и в момент спряхме. Не знам защо спряхме и какво става. Няколко пъти сме учет да се разбираме. Да разцекваме и все нещо не се получава. Все някой е зет. Но... Няма ли да изкоментирате колко елегантно ви привозвам? Ме, моля ти се, бе. Това събитие. И то аз не искам да казвам нищо, че сега ще изхвърчиш от някакъв. Офроуд с лимузина. Да взривя ли нещо аз? Давай! Да бъдеш друго. Малко да има взривини по пътини. Руската мафия се предвижда. Виж ли как дрифтирам с лимузина, лапо? Това е скандал. Но е сериозна нота. За малко да трябва да вадиме банските. Тук трябваше за малко лебедка ще ни трябва. Трябваше да викаме да ни издърпат с някой трактор. Да, да. Да издърпат ли... Моториста. Добре, всичко е наред. Жив е моториста. Между другото е на време. А това хеликоптер, дето е на карта. Някой си го карам. Това е някаква машина, бе. Да, да. Това е Марко 032, моля ти от нас и ни. Дава въздушен конвой. По-често за риба и се е случило примерно на един язовир, сега не си спомня толкова точно кой беше, и който е малко по-полегато, така се слиза надолу да стигнеш до язовира и някакъв дъж, ама як дъж, разбираш. И един пичага с един трактор по 20 кинта, който иска да излезне да се превере, нали? С колата ги дърпаше всичките по 20, по 20, по 20. То си беше като на работа това, разбираш. Еми да, ама много ясно. Ама иначе не мога да излезнеш. Аз си спомням, с едни приятели отиваме, даже бяхме с едно Audi Quattro и като влезеш в калта, няма Quattro, няма братко. Ти се окупаваш сам на мястото и идва пич с трактора и изобщо не го интересува. Дърпа да. Всичко вади, няма. То сега зависи и каква кава, нали? По принцип аз като цяло съм много фен на Audi и специално на това Quattro е, мисля, че гениална система. Много по-добра от X-Drive според мен. Но сега има такива ситуации, в които просто... Си трябва тракторче. Добре, дай коти, ти мога да... Тука, само не бъде да взривяваш самолет. Дай коти. Ма къде, къде има лоши, аз не виждам. Хората, лошите. Всички, които мърдат са лоши. Аз преди, докато не каза, не виждах изобщо. Без Марто, нали? Марто е... И без самолета. Да, без самолет. О, ние три самолета трябва да. Значи всеки ще кара самолет и момчета, значи се пригответе за нещо скандално. Чакай, къде е третия? Този? А, има и два вътре. Да. Кой къде се качва? Що виждам? Чакай, бе, що? Що са два самолета вътре, път пише, че те... Ми, аз не знам, ама качва се при някой. А, еми, чакай, ще се кача при който. Да, дай да пробвам аз с един. Много ли трябва да се кара? Чак само да. Еми, не знам, пак трябва да се върнем там, докъдето... До този ерфилд, който е военната база. Така че ще си полетиме малко. Е, няма Марта тук ще... Марта в момента това начало, нали, с хеликоптер сигурно е сложил GoPro-то на отстрани, нали. Да бе, той помагаше следи, това онова. Да заснема, нали, това. Снима ни, ще ни прати. Освен това, някакъв дрон също сме поръчен. Ехе, я гледай SkyMaster, какви неща прави. Аз... Аз... Добре. Дай, нагоре. Пет. Ей, някой стреля по нас. Да се обръща, бе. Значи, когато
чуеш, когато чуеш, че... Да. Трябва да направиш някаква много жестока маневра, за да избегнеш ракетата, като от сорта на да натиснеш WD и петицата, примерно на намолока, за да може да избегнеш ракетата. Защото това са някакви такива вражески изтребители, които искат да ни вземат стоката. Само брат, стоката няма да питат, пипате. Няма да питате за стоката. Добре, за какъв дрон говориш, бе? Моля? За какъв дрон каза преди малко, че... Ние се базикахме, че Марто снима с дрон. Марто се... Не, той е включил GoPro-тата, а освен това сме се поръчали и дронове. Да. А добре, чай сега, ние до къде трябва да стигнем? Еми, виж ли на къде ли ти Sky Master? Ние сме там. Надясно. Чакай, къде го виждаш Sky Master? Е там. На мини мапа се вижда, на мини мапа. То е жълтото кръгче с тикче, така ли? Да. Не, жълтото е там, дето трябва да се приземиме, а той се вижда като носещ това, което и ние носим. Не, химикалите. Аз не го виждам, не знам. Няма значение. Виждам зад нас Да, това зад нас е човека с камерата, отляво на нас, те дете искат да ни свалят. Изобщо викаш, филмът е пълен. Добре. Щом още не сме паднали 10 пъти, иначе всичко е наред. Да, и това между другото не е една от... Та дори не е интересна мисия. Имат доста по-интересни, ама ако искаш да цъкаме рамки. В смисъл, какво кажеш. Чакай да видим сега това за какво става. Това е момента с приземяването. Трябва да се приземяваме. Доста е трудно. Тук е край, ние умираме. Оп. И сега само S натиски. Само S. S. Не, са леко се завърти. Как не? W и D. Трябва вътре ли да влезе? Не, назад трябва ти е. Виж на мини мапа къде ти е посочен waypoint-а, къде е. Чай, ще го удариме Sky Master с тия 5 хира. Това явно ще е много бъде удрен като гледал. Сам си го просто, само назад. Чай, че паркирам самолети на заден 2017. Коцеве, ти си перфектен човек. А? Ти си мутка. Знаеш колко... Това се научих, примерно с пиксела правихме в някой понеделник някакви рампи, в които имаш и самолети, и там се научих, човек. При това целият синглплеер съм го играл с някакъв страх да случайно да не пуснат някаква летателна нещо, защото съм много зле. Много зле. Да. Добър речен, про the best, добър речен. Така, значи, какво ще е? Ако искаш мога да правя рампи, значи те новите рампи са те, които ти си играл, Transformers, които не играеш само с един едно превозно средство, играеш с много... Да, ми айде пусни такива, можеш ли директно да пусни, за да не спирам записа, ми направо се фърлиме на тях. Да, не, директно не мога, трябва да отидем, но има едно, което е много близко до нас, просто излезни от хангара. Добре. От тук откъде влезна? Не, всъщност... Пак говоря глупости. Аз мога да отида да го пусна и да ви инвайтна. Добре. А, така. Чай, че аз не мога да излезна от... Това ще направим. Само, че трябва имаме да крю, да, между другото. И за всички, които гледат това видео после в YouTube, има крю, влезте в крюто в понеделник на стрима, като играеме. Всички, които дойдат и са онлайн, и нали, ако състезанието го позволява, каниме хората, разцъкваме, състезаваме се, смееме се, аз съм най-славия. И така. Той подскочи с този тир ли, бе? А ти никой с някакъв самолет си тръгна. И да излезна по-бързо. Чакай, аз моля и аз да... О, чай да се взрива с самолет. Той е някакъв изтребител. Мале. Ехе. Мале. Чай, те си вздривиме. Значи сега трябва да сте бързи с пръстите. Пускам състезанието. Така. И трябва да сте бързи, като ви дам инвайт да почнем. Защото не се знае колко човек ще има в лоб. Добре. Аз се излетях. Така че... С коем... Такова копче я прибира. Добре. Сега. Добра колесника. А, аз щом изтребители почна да карам. Какво става тук, бе, брат? Инвайтнах ви. Да, спре. Преди да е пуснал това. Той е пуснал. Ти човек. Тък му ви инвайтвах. Аз ще излезна. Аз взривих тук, исках да, докато падам да влезна, нищо не се получи. Как се ето сега излезна, сега пак ще пусна. Нико, дай аз направих, съм аз хоста.
Добре, добре, окей. И сега ще win fight now. Ама нали за това Transformers Race, това си пуснал, а не? Да, Transform. Дайте ги, добре, дайте ми се Transform. Котото го няма в GTA, тъй че ще го инвайтнеш. Добре, добре. А, чай да видим как мога... Че аз не знам дали съм сложил крют, май крю мембър сега. Я, може ли пак да пратиш покана? Мхм. Не викай, what the fuck, dude? Ами излизи. А, това е някаква жена. Оле, не, не, не искам нищо да ми слушай. Не, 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 аз значи много странно стана. Аз приех твоята покана и ме пусна в лови сам. Как стана това, не знам. В смисъл, сега аз ли да ви инвайтвам или пак да идвам при тебе? А, не, ако искаш пак прави да дължи. Прави това кабри. Добре. Приятели. Това па за първи път ми се случва. Ти ме канеш, аз влизам и то ме пуска в лови сам с едно. Много странно. Няма го видиме това кабрио. Мога ли да го потопиме някъде под водата? Не става с каймата, пак ме пуска. Пуста! Добре, хубаре, аз следвам. Пробай да ти да напоканеш сега. Добре, бе, какво стана, бе, момчета? Чайте, че ме убиват тук. О, ето е колата ми. Вие нещо не може да се поканите ли? Да, нещо бъгва играта. Нещо си бъгва. Да видим котчето къде е. Аз съм тук в някаква поляна. Защото ме взривих. О, е, идвамната взема с ретро количката ми. Добре. Мафиотската. Аз фърлям тук и стивам към водата. Искам да си на мокър костюм. Ще я вземем Марто по пътя. Аре, Марто. Добре, е, Саши, покана. Аре. Плюс. Дали се оправи скоростта на зареждане на световния симулатор за зареждане? Виж как не, смисля на мъжка. Ще се зарежда толкова бава. Какво остава тука, бе? Какво остава тука, бе? Оооо! Сами 6 месеца ли, бе, баце? Ево, благодаря много за подкрепата. Само напред и нагоре машина. Пак ме взривиха, момчета. Давайте инвайтвите, че ме взривяват тук. Готови сте, идвайте на влази. Пазил ли се инвайтвите? Да. Добре, ево. Айде, пак ме взривиха. Аз тук се скрих под моста. Сами още веднъж, бат, си жив и здрав, всичко най-доброто. Добре, човек. Връщам се думите на Заря. Добре, бе, то няма ли да ни пусне в играта? А то ме респаунва. Що не мога да влезе? Приеми се поканата. Ами аз също приех. Може би точно съм умрял. Що па никой учите, бе? Какво ми има на очите? Не знам. Кой ти вика така? Чето съм много хубав, Нико. Гледам Формула 1, да. Аз знам, че са хубави, ама този прехор ми е леко такъв. Нико очите звучи много странно според мен. Мисля сега, верно, че взимаме тук някакви пратки в GTA-то, правим някакви схеми и така нататък. Нико очите. Чаква Нико очите. Така. Добре, ми какво, чакаме ли още? Коледно настроение. О, има коледно настроение. Даже много, тук съм си направил красата. Много се кефи. Сега е момента всички от чата на кочето, които имат GTA и искат да цъкат с нас, просто влезнат. Ето като Мартин. Имаше един Марто, а Марто вече е влезнал, дето с това прото ни следеше. Още някой? Иска ли? То пак няма как, аз като да, открито нищо. То почва. Да. Иван Гейминг, здрасти. Айде да ги видим тия. Трансформери, майк. Сега трябва ли да избирам нещо или няма значение какво избирам? Принципно имам, но добре, аз си избрах едно. Ами аз си избера нещо друго. Какво ви се пиеш? Домашно. При мен хищ го няма коледното настроение, мисля да ходя на море. О, ради аз пък изобщо не искам да ходя на море, искам да ходя на някъде, на някаква планина, с някакъв много дебел сняг, да, при някоя камина, просто някоя манджа да се готви. Изобщо е такива неща, само се представя маската, стане някакво зимно, много обичам. Особено в планина, миризмата на камина, на
Абе, брат, какво става? Аз съм на някаква рампа с някаква култова кола. Адско. Дай му резко! Само няма да ме прибивате, брат, комура, брат е мой. Е, вие сте бустове тук, а? Ха-ха, паводниците. Че че ме питат за кое съм от формула на нощ, отказах, че гледам формула на нощ. Брат, аз не ги знам, но ми е интересно гледам със състезание. Аз път не съм толкова, често казвам. Брат, си вика, ще ви да кажа... О, сега се превръщам в самолет! Ще ви да кажа, че Шумахер, ама той човек е хоста нас него на мъжда. Интересна истината, наскоро си един... Наскоро с един колега, той е някакъв много голям фен, каза, че почти никаква информация не дават, въпреки че уж, нали, вече трябва да е окей, ама никаква абсолютна информация. А то той какво беше паднал на ски, нали така? Да, и си беше ударил главата. Беше, да, и беше много дълго време, супер неконтактен и това. Да, да, това е ужасно, смисъл, това е такъв спорт, дето наистина може да се пребиеш, много жестоко. Аз, примерно, имам един познат, който точно такова падане на ски си щупи ключица, не пукната, щупена ключица. Това не е права. Отвратително. Приха операции, някакви такива неща. Аз имам познат такъв с ключица, само че от мотор. Но като каза за ски, имам пък не мой личен познат, аз самото момче не го познавам, но мой близък приятел наскоро ми обяснява точно за ски, удар в някакво дърво и амнезия, човек. Това е тази ракета долу, какво става? Това е мене, това е лодка, лодка. В случая джет. Много яко. Абе, много сцепено, бе. Много яко състезание, ево. Това между другото аз го избрах, защото не съм отцъкал. И супер. Много ти. Е, е. Къде се ударих? Те сега, доколкото разбрах, ще трябва да има още нови апдейти. Значи последния беше това Smuggler and Run, което е с самолетите, а сега ще трябва да има някакво ново, което е с някакви подводници. Ааа, с подводници ще е някаква страшна цепения. Да, да. Еми, трябва просто да следа. Аз то обикновено пиксела ме информира, като излезат някакви нови неща. Или там Ingram, Mr. Basic. Ще видим. Трябва да се забъркваме в някакви яки годници. GTA 4. Абе, що съм на... Ама вие сте пред мен, ти че, кога мина? Аз съм втори, не знам. Аз съм трети. Не знам какво става. Но адски много се забавлявам. Нямам търпение да смениме тия джетове и да се пръснем с нещо друго. Друга. О, тук ще сме някакви коли вече. Не знам дали не се оптимизирали малко играта, защото преди имаше няколко моменти, дето ми спайкваше и ми се чеше. Аз като гледам състезанието как си върви. В интересна истината, преди на тия трансформери включили, нямаше готова дим като се трансформираш. И също така, не беше, не ставаше прозрачен първите секунди. Това може да е някакъв опшън от мапа, не знам. Това по-скоро е опция някаква. Аз така мисля. Виждам между другото, че има хора, които ме пишат за какво я пишат. Питат ме за хардуер в чата. Не е като да не искам да ви отговоря, момчета и момичета, но съгласете се, че ще отнеме много време. Това, ако имате някакъв въпрос, пишете ми във Facebook страницата в рамките на ден-два. Ще ви отговоря с най-голямо удоволствие. Мали много сцепено? Това самолет е между другото толкова странен самолет, никой не съм виждал. Аз не знам ти дали мога да го гледаш, ама де-факто перката му е закачена за задното крило. Да. Стабилизатора. Скандал е. Много странно. Ето, има в действителност такъв самолет. Да. Има ли такъв? Има. Да, Icon 5 или нещо подобно се казва, че има нещо такова. Аз са ни пусна с тея с качеща. Да. С Рузинера. С Ели? Да, с Ели като скачеш. О, аз съм с контролер, аз нямам си ни най-малка идея как се скача. О, не, аз пробвах един път с контролера и нещо не ми се получи много добре. Аз това е много найс. Аз съм си. О, добре, значи ще минавам на клавиатурата. Днеска в Бургас било 18 градуса. Да. Заплажвала, те, що не си ходила. Той тук беше 16 градуса, аз сетя на
Мога. Да вечерям някакви коледни работи, грено вино по 18 градуса. Че само грено вино няма да вадим на 18 градуса. Къде е джина с тоник? А парашите как се пускаше? Спейс. Спейс. А, ей, добре. Ей, коса ги знае, бе. Абе, моля ти се, бе. Щом аз почвам да давам съвети. Значи нещата са сериозни. Не знам, GTA-ката си е... Много яко е просто. Толкова съм играл... Една година играх синглплеера, нали? Без да се пушвам и така нататък, защото па много хора казват, как така една година. И ми е така по един-два пъти на седмица за по 30 минути. Е така го играх, една година синглплеера. Ама не си пускал никой май на синглплеер. Стрим не, само съм записвал. И... Мултиплеера също съм го играл супер много. Просто има хора от време на време питат има ли игра, която наистина се заслужава парите и може би GTA е най-добрият отговор. Да, наистина това е единствената игра. Това са 100 игри в едно. Много. Просто много е добра много игра. Голям кеф. Като аз съм се взимал даже два пъти за компютър и за PlayStation. Толкова много ми харесва. Да. Аз дори имам познати, които въпреки че вече играта е доста стара, но скоро са си я взели. Не, не, редовно ме питат хора, примерно, коя да взема, GTA или нещо друго, нали? В смисъл, че я нямат игра. Така че, има си хора, които и продължават да си купуват. Но, супер яка игра. Да, бе, особено и като я намалят за по... Mm-hmm. на половин цена, примерно, 30 евро или 25. Да, това е вече много цена. Аз пък нарочно исках да се взема с всичките дискове, защото си... викам, тая игра ще се остане в историята, ще е много вцепена. Взех се всичко, аз не съм ги използвал реално. Да. Самите дискове, обаче си имам там, те са 8 диска, карта на града, някакво много готово, много готово. Аз спомням като я взимах, мисля, че беше 140 или 120 или нещо такова. 120 май беше и аз се взех на някакво време на 100 или беше 110 и аз се взех на 99, нещо какво. Беше на приордър за PC версия. И аз на приордър я взех, още не беше излезнал, я взех на... Ема това говоря за PC, защото... Да, за PC излезе доста по-късно. Да, две години по-късно. Да. Аз сега се взех още за PlayStation веднага. Аз я взех за PC, но да, то беше две години по-късно. Те реално това... даже два пъти я отлагаха, примерно, за PC. Да, аз бях приордърно, да, не кенселваха приордъра, трябваше да го направя пак, защото сменяхме. Да. Имаш такова нещо. Аз, примерно, това е може би единствената игра, която ме е подтикнала, е така, в смисъл, карала ме, абе искам да си взема PlayStation само заради нея, защото гледах стримчета и си викам много готина игра, много искам да я цъквам и си чуй да не взема PlayStation само заради нея, така. Да, ама да, така да не си взех да изчакате. Излеза. И аз понеже пак тогава не бях зарибен в PlayStation-ите много. Реално гатачето, ако не беше дошъл един ден в нас с PlayStation и с... О, аз се подведох тук, пич. Та гатачето, да, дойде с един PlayStation в нас с The Last of Us. И аз така се зарибих. Иначе и GTA си викам, о, няма значение, нека си излиза за PC. Не, т.е. за PlayStation, аз ще чакам за PC. Когато okay. Ти карам след мен, аз обърках пътя. То аз карам зад тебе. Ти ли карам зад мен? Аз... Да, да. Да се прецаках, тръгнах след първия, той пропусна един завой и аз също се прецаках, иначе ще го мина. Първата игра, която също много ми се искаше да разцъкам, дето ти играеше на стрим, който е не да ласта въз, а беше една друга, която графиката беше някой изключително много ми харесваше. В една гора мисля, че беше такова едно... като некора каньони имаше също и някакви такива... Uncharted! Да, Last Guardian, не? Uncharted. Тя е толкова приключенска, толкова готина, толкова красива. Самата игра не съм изгледал цяло, нали, за какво става просто като изпълнение мисии и така нататък, какво трябва да се прави, но графиката толкова много ме завладя, че наистина иска да си по-просто. Факт. Много сцепен. Да. Смисъл наистина много завладяващ. Да, Last Guardian също мен много ми хареса. Това е уникална игра. Те между другото, аз като бях сега в Франция, говореха за тази предната игра, която ще ви пускат ремастър.
Shadow of Colossus или нещо такова. Може би трябва аз да и обърна внимание на нея, като пуснах ремастър. Защото това е предната игра, която са направили студиото, което е направило The Last Guardian. Аз още чакам тази игра да излезне, не знам дали изобщо някоя ще излезе. Предполагам, че може да излезне. Когато ми беше изключително интересно, като те гледах на видео в YouTube. Дето беше почти като на филма, на къщата. Until Dawn. Не, дето накрая ти звъни една проститутка на телефона. Ти говориш за, да, за PC игра, да. Еми тя тая беше някаква такава инди игра и май студиото изцяло се отказва от всичко. Наскоро проверявах. Няма да я правиш, така ли? Еми май да, май да. Стига на мен. А графиката беше някаква жестока. Да, еми тя спомня, защото инженер, той има и други такива, които. Които са с такъв тип графика. И то това май беше доста отдавна. Отдавна си беше, да. Отдавна си беше. Но факт, че графиката беше някаква много реалистична, идеята на играта беше много добра. Нещо спрях да чувам. Така, сега чуваш ли? Да. Идеята... О? Казвам, че идеята беше някаква много интересна. Как те манипулираха там? А добре, ама защо в случая тръгне се да правят нещо? Това, което е било като демо, като това, което ти игра всъщност, е изключително беше. И за какво не са продължили? Аз това се чува при положение, че някакъв добър старт, ако се измисли някаква... Значи по принцип, ако сметнеш, че за това ти трябва още 2 години, примерно и ти трябва някакъв бюджет и трябва заплати и тъна и тъна за супер много хора, по-добре да се захванеш нещо, което може да реализираш, отколкото с нещо, което не можеш. Да. Те си правят, защото си пак това е... Е, добре, да е тогава по тази логика, защо са почнали тогава да го правят? Е, може би от кеф, от фенщина и са смятали да пробват да кикстарт. Не знам. Да. То, нали сещаш, повечето неща тръгват чисто и просто от кефа. Искаш да постигнеш нещо, да направиш и в последствие си сблъскаш с реалността и преценяваш дали си заслужава да продължиш да правиш или не. Да, да. Точно преценища. Не, това са си състезания, такива от GTA-то, които са нови там, Transformers. Добре. Не, мама. О, аз взех 18 бона за втори. Аз, дигнах 61 лео. Майко. Аз ще сложа край на YouTube видеото, защото аз записвам, още както почнахме с мисиите. Желаваме на всички приятна вечер или усмихнат и хубав ден. Благодаря, че ни гледахте и се мятайте на стрима всеки понеделник от 20:30. Нико също стримва, така че мога да проверите и неговия стрим. Чао-чао от нас и до скоро.